Какво е според теб приемна грижа? Да се грижи за едно дете като свое дете. Окей. Трябва ли според тебе да се затворят домовете за деца и защо? Може би трябва да се редуцира до минимум, защото там едва ли грижата е толкова добра, колкото когато е в приемно семейство. Да, правилно. Кой според теб отговорен за нередностите в домовете? Незаинтересованост на служителите в домовете. Само служителите. Отговорно ли е обществото пък за спасяване на тези деца? Обществото като цяло е отговорно, обаче всичко идва до индивида, който не може да направи сам нищо. Който работи там. Okay. Ти сам би ли станал приемен родител? Може би на различен етап от живота, ако не сега. Да. Да. Вместо да се взимат деца от бедни семейства и да се настанява с приемни семейства, на които се плаща, според тебе редно ли е вместо това парите да се дават на биологичните семейства? Няма прав отговор, единствен отговор на това въпрос. Всичко е доста объркано. Понякога оригиналните от биологичните семейства са потънали в сериозни проблеми и те дори и да видят пари, няма гаранция как ще се отнесат към детето. Няма никаква гаранция. Хората лесно обещават, но трудно изпълняват. Според теб редно ли е да се извеждат децата от семействата им и да се настаняват в домове или да се дават на други приемни семейства? Абсолютно в никакъв случай на домове. На други семейства, задължително. Да. Дома е много отворена зона за всички деца и там детето не може да получи такава грижа, каквато в едно семейство. Okay. Знаеш ли колко е заплатата на един приемен родител? Не. Мислиш ли, че приемна грижа се е превърнала в печалбарство в България? Това не може да бъде печалбарство, може да бъде някакво подпомагане на бюджета и хора, които приемат чужди деца, могат да... Единственият начин да печелят, ако може да се постави по този начин, темата е може би ако вземат повече деца, но тогава грижата пак се размива и не е добра. И какви хора според теб стават приемни родители? Хора, които могат да обичат.